Дели оставя мамо тя къщичката. Малечка е, малечка, вътре се настанила в къщичката и не пуска нищо. Мисля, ще ти зададат ли тръбата, бе? Не сме много сериозно да захапя. Влез, влез вътре в прикотката да се гушите. Хайде ми ще влез в прикотката. Тя се гласи да го цъпне по муцуха. Дига блата, за да хъпи. Айде! Кръсамар ме излюска. Не, той трака с зъбите си, а да я плаши. Ей, успя да я изгони. Ай, Миша, влезай сега ти. Сега се чудят двамата, кой да влезе. Малечка гледа разсеяно. Не ще го му предостъпи къщичката. Потреперва, потреперва, че. Не дей ги карате. Няма да иска малечка да влезе, когато той е вътре. Тя е благородна. Благородна животинче. О, то му се забучило нещо на главата. Не му се е забучило. Мишка Булдог. Ма ще изиде всичката трябва.